Привет, банда! Вие отново гледате Get Weekend. Напомняме ви, че на 1 септември зала Арена Армеец ще избухне, понеже феновете на легендарните Red Hot Chili Peppers най-накрая ще се срещнат с тях след 30 години. Билетите за концерт са на цени от 70 до 150 лева, а ще ги подгряват AAAK или Asable SK. Едно от най-хубавите неща, които човек може да прави през уикенда, е да си почива с готина книга в ръка. И затова ще влезем в Book Trading, за да ни препоръчат няколко от последните хитови заглавия. Книжарницата е приятно и прохладно и човек тук може наистина да си прекара с часове. Добре, а сега ще поканим и Люба, за да ни препоръча някои от новите заглавия. Здрасти, Люба, кажи ми какви са най-хубавите и нови книги и какво се чете напоследък? Това е трета част на една много интересна поредица, европейска. И всъщност хората, които се следят поредицата, доста има интерес и към тази книжка. Тобиан съм. Познат съм български с детските си книжки. Втората книга за възрастни, приятна, лека и забавна. Червена херинга без горчица. Интересно заглавие, смешно. Главната героиня е едно момиченце, което разследва класически криминален роман. Малко мръснишко заглавие с еротични елементи. Много се търси лято. Чудесно. Ние поне си избрахме няколко неща за четене. Празниците на изкуствата Аполония 2012 започват на 30 август и ще продължат до 8 септември. Очакват ви 10 дни артистична смес от кино, театър, литература, музика и няколко изложби. В рамките на тази годишното издание на Амфитеатър Аполония ще видите Александрина Пендичанска, Ангел Заберски, Васил Петров, Акага, Мариана Попова, Acoustic Beatles Project, Dublin Gospel Хор и Белослава. Археологическият музей в Созопол ще събере редица изключителни класически музиканти и изпълнители. В събота не пропускайте концертите, посветени на Едит Пиаф. В клуб ОВБ ще може да чуете и видите Петро Негреско, Стив Хамилтън и Христо Йоцо, още Милица Годнишка, Хилда Казасян и Трио Файв. Читалище от Отец Паиси ще си играят едни от най-добрите родни постановки за миналия сезон и не само. Това е. Нов автошампионат под името Кондофрей Драг Челлендж ще се проведе този уикенд на едноименното летище близо до Радомир. Най-мащабното летище в страната ще бъде домакин на 3 кръга по драг рейсинг или автонадпревара за най-бързо изминаване на четвърт миля. Ще видите най-разнообразни интересни машини от скъпи екзотики и модифицирани улични автомобили до напълно неузнаваеми драг чудовища. За всички зрители, фенове, организаторите са подсигурили трибуни, музикална програма и високоскоростно дрифт шоу. На 2 септември неделя американският китарист Тени Джордан ще направи концерт в античния амфитеатър в Несебър. Номинираният 4 пъти за Грами Тени Джордан свири едновременно акорди, мелодия и бас. Всичко това се случва на грифа на китарата му и на втора китара, поставена на стойка.
Затова селектирахме за вас за първия септеврийски уикенд и вие се знаете, правете каквото си искате.